Добър вечер и с прогнозата за времето. Днес в югозападна България беше ветровито. Дупница и Благоевград скоростта на вятъра достигна до 72 км в час. Вятъра в Благоевград изкорени дърво, което падна върху паркиран автомобил, смачка покрива му и затисна два контейнера. Пострадали от инцидента няма. Силният вятър беше част от студен атмосферен фронт, който от запад на изток преминава през страната ни. Той бе причина за интензивно лежи и гръмотевични бури в западната половина от страната и вече достигна до източна България, където в момента превалява и прегърмява. На места паднаха и градушки. От вчера до момента най-много дъжд падна в западната половина на Дунавската равнина и на места в западна Тракия, като количествата са около 40-50 литра на квадратен метър. В Софийско валежище са от 25 до 40 литра. Утре през деня над западните и централни части от страната ще бъде предимно облачно и с прекъсвания ще превалява дъжд. Над източна България преди обед ще има разкъсани облаци, но след обед ще превали и прегърми. Ще бъде ветровито, особено в Дунавската равнина, където поривите на вятъра ще достигат до 50-70 км в час. Максималните температури ще бъдат от 10-12 градуса в западните части на страната до 16-21 градуса в южните и източни райони. Над планините ще бъде предимно облачно и мъгливо с превалявания. Ще духат умерени и силни западни ветрове. На височина 1500-1800 метра валежите ще бъдат от сняг. По високите върхове ще е студено с зимни температури. Ето какво време ни очаква през следващите няколко дни. В петък ще е хладно, по-често облачно и с превалявания, по-съществени в часовете около и след обед. В събота и неделя преди обед ще има временно разкъсване и намаление на облачността, но след обед отново ще паднат краткотрайни валежи, придружени от гръмоте. Температурите плавно ще се повишават. Началото на следващата седмица затоплянето ще продължи и максималните температури ще са около и над 20 градуса. Ще има повече слънце, но ще има условия за краткотрайни валежи. С тази снимка завършваме прогнозата. Ако и вие имате интересни снимки или видеа, свързани с времето, може да ги качвате на нашия интернет сайт tv7.bg. Сега следват кратките новини. От мен хубава и спокойна вечер!